Здравейте! Това е първото ми по-сериозно видео в YouTube канала ми. Реших да го направя като личен дневник на моето развитие. Искам след години да се върна, да си изгледам видеята и да видя процесът на моето развитие, както и да го запазя, за да мотивирам някой от вас. Преди не бях човекът, който съм днес. Бях много несигурна, постоянно си мислех, че съм твърде млада, че хората няма да ме вземат на сериозно. Често се сравнявах с други хора и си казвах, че те са доста по-напред от мен и аз закъснявам. Но вътре в мен винаги имаше едно чувство, че искам повече от нормален живот. Не просто да съществувам, а да изградя нещо голямо. Честно да ви кажа, имах много страхове. Страх ме беше от провал, страх ме беше от това какво ще кажат други хора за мен и най-вече от това да не изглеждам смешно. Може би това беше много кратък период, но все пак съществуваше в живота ми, така че не го пропускам да го споделя. Може би също ме беше страх и да поема риск. Точно защото и никой не говори за трудната страна на успеха, всички ви показват колко е лесно, колко е елементарно да си милионер, да правиш стотици хиляди на месец. Всъщност това не е толкова лесно, колкото ви го описват в социалните мрежи. Създадох този канал и по-точно това видео и тази поредица, която предстои, за да ви покажа нещата от бизнеса, които са истински и които някой друг няма да ви покаже. В един момент на живота си осъзнах, че е страшно да живееш с мисълта, ами ако бях опитала. Точно заради това, от тогава нататък се възползвам от всяка една възможност, която ми бъде предоставена. Моята история започва през 2021 година, когато стартирах въобще каквото и да било. Стартирах с TikTok лайфове. Тогава за първ път усетих какво е да печелиш пари от интернет реално, какво е да добиеш някаква популярност или разпознаваемост и въобще какво е да имаш аудитория. Добих популярност, хората ме гледаха, пишеха ми, харесваха ме, подкрепяха ме. Имаше такива, разбира се, които не ме харесваха, но няма как да минем и без това. Но честно да ви кажа, това не ми беше достатъчно. Аз исках нещо голямо, нещо сериозно, на което мога да разчитам в дългосрочен план. Нещо, което е наистина стабилно, а не просто момент на популярност. Точно тогава най-добрият ми приятел ми помогна и най-вече за реализацията и стартирането на Clothing Bomb, моят сайт за дрехи и обувки, както всички предполагам го знаете. И признавам честно, може би ако не беше той, аз едва ли въобще щях да се занимавам с подобно нещо. Той ми даде посока и увереност, точно когато аз бях несигурна, може би объркана и въобще не знаех какво искам да правя за напред. Стартирах Clothing Bomb през октомври месец 2023 година с точно 1000 лева. Без сайт, без екип, само с желание и хъс. Минах през 3 сайта, грешки, преработки, проблеми, но не се отказах. Наистина беше трудно, признавам си, но бях решена, че това е моят шанс и аз няма да го пропилея. И сега имам 4-ти сайт, който реално е финалният на clothingbomb.com, в който вие влизате ежедневно, поръчвате и разглеждате. Това е последният сайт, надявам се, и съм много доволна и горда от този сайт. Стъпка по стъпка си извоювах мястото в бранша. Нищо не стана от днес за утре. Това са близо 3 години труд, упоритост и ежедневна работа, която не спирам да върша. Когато се върна назад, осъзнавам, че всичко започна от едно момиче, което правеше TikTok лайфове, но искаше повече. Не перфектен план, а глад за развитие. Искам да изградя голям и работещ бизнес, който да е много по-мащабен от нещата, с които дори се занимавам в момента, тъй като те не са малки, но аз просто искам повече. Искам финансова свобода, искам да пътувам, където и да ида, да мога да работя от всяка една точка на света. И най-вече да не завися от никого. Това е най-големият ми страх. Искам да ви докажа, че възрастта няма значение. И ако си дисциплиниран и гладен, може да стигнеш много далеч. Искам да съм пример за тези млади хора, начинаещи, тепърва стартиращи момчета и момичета, които си мислят, че е твърде рано да започнат. Не е така. Искам да стана още по-дисциплинирана, още по-уверена и още по-смела. Искам да стана човек, който не се отказва, когато е трудно, както и досега не съм го правила, надявам се и да не се случи. Искам да бъда на първо място добър човек, както и лидер. Не искам просто пари и успех. Искам влияние, което да използвам за добро. Ако гледам това видео след 5 или 10 години, се надявам истински да съм горда със себе си, с това, което съм правила, мислила и говорила. Надявам се да не съм се отказала, а напротив, да натисна още по-силно, когато е било най-трудно.
Надявам се да съм изпълнила поне част от мечтите си, надявам се всички, но поне част. Нека да са изпълнени. И ако успея, искам да си спомня, че всичко започна от едно момиче с мечта, камера и 1000 лева, които буквално са променили живота й. Ако гледаш това и си сам, не се отчайвай, всеки започва от нулата, всеки минава през трудни периоди, през депресии, през емоционални дупки и през сривове. Никой не вижда успеха ти в началото, всеки вижда само резултата. Дори да получаваш критика, подигравки, неодобрение, игнорирай тези хора и се фокусирай върху едното главно нещо, което ти имаш, а именно мечтата ти. Ако това видео те е мотивирало да започнеш нещо, значи се е струвало да го кача. От тук нататък предстоят видеа за бизнеса ми, за развитието ми и за целият ми път напред. Ако искаш да се развием заедно и да се мотивираме взаимно, абонирай се за канала с камбанка и не пропускай нито едно ново видео, защото следващите ще бъдат по-добри. Това е само въведението и само началото. Аз бях Стейси и се виждаме в следващото видео.